Здравейте! Днес искаме да ви кажем нещо, което се опитваме да скрием от вас от доста дълго време. И като цяло сме в привидно превъзбудено настроение, не защото сме на море и не защото сме на почивка, а защото ни се случват ни такива много хубави неща в живота и смятам, че както очаквам от вас, вие да бъдете лоялни към нас, да гледате видеята, да ги харесвате, така смятам, че и ние сме, трябва да сме лоялни към вас. И сме длъжни да ви информираме за големите неща, които ни се случват в живота. И ето, че едно от големите неща... Най-големите, най-голямото и най-хубавото нещо в нашия живот. Точно така. Се случва, защото ние си чакаме... Бебенце! Да, течето е бременна вече от доста време. Повече от 4 месеца. 4-5 месеца. Да. Ох, и е толкова хубаво да можем да го споделим и да кажем... Хора, бременна съм, вълнуваме се, щастливи сме, чакаме го. В момента това ни е на дневен ред. И сега съм спокойна, че вече мога да го споделям и с вас и да не се притеснявам. След няколко месеца бях излезли в всички възможни онлайн кофи за буклук, че те е била с широк пловър, значи е бременна. Не, тогава не беше бременна. Не, тогава бях в четвъртия пак месец според тях и трябваше да родя юни месец. Да, което някакси сметката просто не излизаше. Като тогава беше, че супер много близки и не толкова близки хора ни звъняха, за да ни поздравят и беше някакси супер дискомфортно. Дори да кажа, че... пример мога да дам с това, че неговата баба ни покани на обяд. Турката беше ни направила кафенце, штрудел и изкара вестника и така ни го подпъхна на масата и каза, ама това е истина ли е? А то не беше истина. И в такъв момент се чувстваш първо да обясняваш, не съм бременна, не че сме имали проблем, просто беше още в такъв начален етап на решението ни да имаме детенце. И затова решихме, че сега вече официално е хубаво през нашия канал, с нашите усти да кажем, да, чакаме си, тига я мачка! Няма, тига я мачка. Си стискам. Да, за да може това нещо да излезе от нас, а не да го прочетете някъде и се чуете дали този път е вярно или не. Да, наистина. Е, аз чакаме детенце. Много се вълнуваме, много го искахме. Много. Много. И вече ето, че е факт. И друго нещо да кажа. Значи, ето казваме, в края на годината се очаква детенцето. Все още не сме сигурни какъв е. Затова и не искаме да даваме каквато и да е било информация за това, тъй като самите ние не сме сигурни. И искаме и точно с това видео да кажем, каквото и да прочетете, момче и момиче, ние самите все още не сме сигурни, така че не вярвайте на нищо. А е важно да знаете, ако някаква информация излезе относно пола ни, относно термина и така нататък, тя ще бъде единствено и само от нас. Ние нямаме абсолютно никакви предпочитания за това какъв ще бъде пол на бебето, искам само да ни е живичко и здравичко, много да му се радваме. Ох, не мога, просто не мога. Не знам, това е плод на нашата огромна любов и нашето огромно старание. Вече 7 години и така, общо взето. Да, ние се шегувахме с тея, че ето най-накрая материализираме нашата любов. И в момента принтирам нашата любов. Да, така, че е в... точно така. Супер. Добре, това ще е тази седмица от нас. Видеото е по-кратичко, доста просто, но вижте, си ви казваме нещо много голямо. Ние се намираме на остров Тасос в момента, където ще прекараме известно време. Където ще си развявам 4-месечното коремче, което е нито голямо, нито малко. Да, за известно време, тъй ще гледате и разни видеа от тук, но те вече ще са следващата седмица. Това е дългочаквана почивка за нас двамата и половина. Да, за голямата мечка, малката мечка и половината мечка все още. До скоро! Айде, чао! Чао!